Здравейте, вие гледате YouTube канала на клуб Joy Station. Ние се намираме в самия клуб. Аз съм Насо Русков. Отскоро в Joy Station всеки четвъртък вече е отворена сцена, както се казва Open Stage. И вие сте поканени, защото не става въпрос само за музика. Ако смятате, че имате талант като стендап комедиан, например, комедия, комик, театър или да жонглирате дори с портокали, заповядайте, не се стеснявайте, ще имате възможност да се изявите. Първи от тази възможност се възползваха група Ювиги, които аз познавам, обаче не съм ги виждал от няколко години. Последния път правихме с тях интервю в студиото на радио Тангра Мегарок. Искам да разбера, преди да си говорим за каквото и да е друго, дали те си спомнят с адско умиление за това интервю. Да, спомняме си, беше много хубаво интервю, много ни хареса, действително беше преди няколко години. Между другото, това ни беше първото интервю за Тангра Мегарок за нас и голямо удоволствие беше да го направим точно с теб. Аз си спомням, че имаше неповторима атмосфера, подарихте ми диск. Точно така. И така нататък. Окей, това мисля, че беше първият ви албум тогава, или? Да, това беше за излизането, за дебютния ни албум. Излизането на дебютния албум. Добре, от тогава има още един албум и сега и EP, доколкото разбирам. Точно така. Така, какво стана от тогава до този момент? Отдавна не сме се виждали. Разказвайте. Станахме много големи звезди, пораснахме, така да се каже. Надухте ли се невъобразимо, дори примерно с някои роднини селектирани, да не говорите? Особено аз, така като гледам, съм се надул. На пет момък. Да, чудесен. Как ви повлия славата? Все по-добре ни влияе, да. Не, шегата на страна, много неща се случиха, но славата не е точно една от тях, но издадохме, както сам каза, още един албум, още едно EP, сега работиме по довършване на трети дългосвирещ албум. Стараем се да свирим на все повече места, все по-нови места. Мисля, че ще кажеш на все повече инструменти. Това също обаче, да, това едва ли се отразява толкова в групата си за лична употреба. Може би, ако станем добри, да се включим. Теб да те попитам, понеже имаш доста актуалната в момента прическа Man Bun или Not Tie, да. Базикат ли те другите от групата? Да, много. Особено Варио. Има един клип, доста вайрал, както се казва в YouTube, в който едни-двама палавници обикалят с ножица и ги режат най-ненадейно. Обаче това е в Австралия, спокойно. Даваш лоши идеи. Да. И така, вие се водите, общо казано, така пише на вашия вебсайт, прогресив метал група. То е стил, разбира се. Това точно ли е? В смисъл, след като сте го оставили в сайта като определение, значи горе-долу. Ясно, че не е само това. Да, може би микрофонът ще си трябва. Да. Дори да не е точно, всъщност е най-близко. Ние така иначе не сме някакви фенове на това да се категоризираме, определяме стриктно в някакъв жанр, стил или каквото и да е друго. Предпочитаме по-скоро да кажем, че това е най-близкото до определението на музиката, която свирим. Това е стил, който общо взето се характеризира с доста така раздвижено и сложно техническо изпълнение. Репетирате ли като луди? Напълно. Поне веднъж на седмица, до два пъти направо не ни мърдат. Добре, много ми допадна на вашия вебсайт, на техния вебсайт, в секцията им за концерти, някой специално си играл и е подредил всичките им флаери от лайфовете, което повечето групи не бихте се сетили. Кой се занимаваше с тази весела задача, защото изглеждат доста яко и вие ли си ги правите обикновено? Да, сайта си го правим ние. Дизайна е на това момче от другата страна с опашката. По принцип с поддръжката се занимава моята скромна личност. Creative Ideas Person, както е модерно в днешно време. Точно така. И общо взето, да, аз се занимавам с поддръжката на сайта и гледам нещата да са актуални. Добре. До сега имате вече доста лайфове се натрупаха. Кой ви е най-така вълнуващия? И всъщност какво ще свирите днеска? Много вълнуващи лайфове.
така... Кой най-запомняш се? Примерно с някаква група, която много ви е харесала или бяхте свирили с Сигнал, с драматичния Данчо? Или... Да, свирихме пък с някоя западна чужда група, която пък... Защото сега ще ви попитам и за, разбира се, участието на един много ценен музикант. Да, от групата Spock's Beer, да го не се лъжа. Точно така, Рио Локомото. Който е доста сериозен кийбордист и не само. Spock's Beer да е, за тези, които знаят, много влиятелна и много силна и емблематична прогресив рок, да го кажем, група от Лос-Анджелис. Как стана връзката с него и така, че той да участва в вашия албум? В мола ли го забърсахте, в някой чат или по друг начин? Или във Фейсбук. Да. Всъщност аз го намерих в Фейсбук и в един момент се престраших да му пиша. Той изненадващо, всъщност като за всеки голям музикант, с много голям интерес се обърна към мене. Разпитваше ме за България, за нашата държава. Пратих му нашата музика, той много си изкефи и в един момент се престраших да го питам дали би искал да се включи в някое наше парче. Дали не би боднал един клавир отгоре? Той така го бодна, че ни... Казано да. И човека грабна идеята. Ние обсъдихме кое е, може би, най-доброто, най-подходящото парче и 681 като инструментал имаше това качество, че няма да има спирката с езика. Езиковата бариера нямаше да съществува там. Mm-hmm. И затова преценихме, че ще бъде особено интересно, че е историческо парче, 681 датата с нетрадиционни български неравноделни размери. Mm-hmm. Които на него вероятно са му били доста увлекателни. Той обича да експериментира. Как стана? Файлове чрез интернет или скайп? Както правят адски много хора. Защото не винаги е практично да идва от... Особено той живее в Лос-Анджелис, да. Можеше да ви покани. Аз се опитах да му намекна, Рио, свободни сме на тази и тази и тази. Всичките дати също сме свободни. Ти как си на всичките дати? Той ми... Да. Но не беше ексцентричен и недостъпен и странен японец, нали? Не. Напротив, той е изключително земен човек. Аз съм имал огромното щастие да се докосна до няколко велики музиканти, просто да разговарям с тях, като Саймън Филипс и като Томас Ланг. Всичките са изключително земни и въобще не са надути, въпреки че са наистина легенди. И Рио е по същия начин. Просто пратихме му парчето и бяхме изумени от това, което се върна обратно. Той веднага действа, мисля, че за един или за 2 дена ни върна готовите тракове и не говорим за един синтезатор. Той беше направил сигурно 10 трака поне. Примерно, позволи ли си да ви дава някакви леки съвети за вашето парчета или не ви се меси? Не, нямаше такова нещо. Той просто ни прати неговото виждане за нещата и мисля, че това беше ценното в случай, защото ако ние му бяхме давали някакви насоки или той на нас, щеше да се загуби така спонтанността и външната гледна точка. В случая той направи нещо, което ние никога не бихме направили, защото малко или много работиме имаме някакви идеи, познаваме си идеите, утвърден стил, така че той внесе някакъв в случая свеж поглед върху нещата, до който ние не бихме достигнали без външен човек. Това е естествено и доста сериозно признание за самите вас, защото един такъв музикант дори така за купона няма да си позволи да участва в който и да е албум. Повечето хора си държат на... Ако е някаква трагедия, той няма да се излага. Искрено се надявам така да стоят нещата и наистина да се изкефил на музиката. Той така каза, ще му вярваме. Тъй като цялата тази сцена, особено прогресив, не само музикантите, но и феновете са доста така придирчиви и често има ли на концертите хора, които стоят така и броят тактовете и кой къде леко ще размине, защото ръж не се разминават, но вие може би да. Разбира се, че има и такива хора, но като цяло нашата музика не е много подходяща за физически експресивност и стил пого пред сцената. Затруднени са леко поради смени на темпо, на размери и други такива неща. Но хубавото е, че всъщност, това шегата, в кръга на шегата, разбира се, но хубавото е, че публиката
при нас се чувства увлечена от музиката и от това, което се случва на сцената. И в общи линии имаме честта да се похвалиме, че нашата публика слуша внимателно какво правим. Като каза увлечена, на коя според теб прогресив рок група на концертите ходят и момичета? Това го казвам в кръга на шегата, защото, нали, известно, че, примерно, на групи като Rush са и така нататък. Riverside, така ли е? Вие всъщност... Мисля, че Riverside може би най-близо до женската аудитория. Стивън Уилсън също, да. Porcupine Tree. Да, знам за него. За първ път ли свирите в Joy Station? Да, за първ път имаме честа да свириме в Joy Station и всъщност така от името на групата искам да благодаря на клуба, на организаторите, на Open Stage за това, че имаме честа да сме първи, които да забием на този ивент и да отворим пъти за други български групи за авторска музика в Joy Station. Окей, албума излязъл ли е? Ще могат ли да си го купят обезумелите ви, несъмнено рапирещо остри като интелект фенове до вечера? Ще могат, но не физически. EP-то го има само в дигитален вариант за закупване в момента. Кой прави дизайна, Creative Ideas, човека или той? Човека дизайнер. Оставете му ман-бана, защото то му отива с имиджа. Да. Точно така. И така, има ли още нещо, което искахте да кажете, което аз забравих да ви попитам, само рекламирайте се безсрамно? Ами... Най-големият безсрамник съм точно така. Тук можем да поканим хората на 16 април на концерта на Civil War, където ние ще имаме честта да сме една от съпорт бандите, за което сме също много радостни. Това е само след месец. И да. Виждам това го. е следващия ни голям концерт, всъщност, за който сме много развълнени и го чакаме с голямо нетърпение. Отново ще бъде тук, да. Окей. Ами, благодаря ви, момчета. Желая ви приятен Ние ти лайк. благодарим. И така. Това бяха и Овиги, които сега ги оставям да релаксират в бекстейджа със своите масажистки, преди да изпълнят своето водовъртежно шоу. Това е YouTube канала на Joy Station, аз съм Насо Русков. Чао!